повредени лица. Благодарение на пожарът помогнали екипи на явното предприятие, защото пожарът бе захватен и три напуснали бараки. Когато избухна на последните барати, където се случи на булевара партизански отреди и отмисли на повредени лица. Ова го пусти на комендантът на бригадата за подинуши на защита на град Скопје до Котовески. За изгорене благодарение на пожертвоването на пожарникарите, които и да се прошли на баратите на Института за социолошки и социско-правни изпрашувания. Като старите интервенирана е 115 водила и 40 на пожарникари, а помощ на Украина и от екипите на явното предприятие водовод и канализация. Кога се стигна на лицарът, покрива ми проите бях хълото на пламен, сите си не бяха наслушени, кога спрещува и наслушени на хората, да бяха на хората, да бяха на хората, да беше активиран градския штаб, каже, ще отделяме тази стъпка в Кубрата. Докторя Абуда, техна интервенцията. Благодарение на заплавата на колегите, изпреча на Шиле и на останатите филови.